кои са другите вице-премиери? Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Кирилов, при направена справка изрично казах 2016 година. Не минавайте на този похват старата приказка за краставицата, колко процента вода има, да говорите за целия период на 43-то Народно събрание. Аз твърдя и съм си направил справката, че за 2016 година на блицконтрол премиера е присъствал точно два пъти. Един път февруари, един път юни. Направете си тая справка и ще видите, че съм прав. Ако не съм прав, ме поправете, а не да цитирате за цялото Народно събрание. Господин Янков, и аз като вас чета от медиите се информирам кой колко вице-премиера ще има, но дали са двама, дали са трима, има ли някакво значение? Баницата явно е поделена, това е коалиционното им споразумение. Благодаря, господин Хамид.